да се приготви след 2 минути да дойде тук пандата, нашия брат, ама нещо много оригинално като за първи път. Само за прекрасните родители, за малките принцове, за всички тяхни гости. Следва една много истинска Заза на оркестъра. Чорбаджията вика пандата. Ако обича пандата да се яви при чорбаджията. Дай ти ластичето. Пристигат от най-щастливия, най-горд татко на малките принцове. Ама абсолютно много пари пристигат оркестър. Power Group! Много пари! Още пари! Още пари! Айде, панда! Ти си! Рестарт! Аре, момци, рестарт! Яша! Шоу! И сега само да кажа, ако обичат всички приятели да се едат тук при бащата. Това е поканата на него, ако обичат, ама всички от компаниите да дойдат тук при таткото и при майката. Асане, дай рестарт! Рестарт! Яша! И пристигат много пари, още много пари пристигат от фамилията за родители. Много пари пристигат. И най-вече за Румен Шампиона. Още много пари пристигат от Румен Шампиона на пандата и Power Group. Той поздравя малките принцове, прекрасните родители, всички гости. Ама много пари пристигат оркестра. Хайде за Румен топлото, за човека с истинска душа. И много специални поздрави. И за малката мъгличка специално. За малката мъгла от голямата мъгла специално. Още много пари пристигат. И сега, само да видим нещо.
Я! Йо, чека! Блага душа за тебе, батко! Айде! Още пари пристигат! Айде, пандичка! Яша! Я! Шао! Шао! И така, много пари пристигат до оркестъра от фамилията, от малката мъгла. Даме много пари на пандата за най-красивите принцове, за родителите всички гости. Панда, ти си моето момче. Да. За какво говорим сега? Скъпи гости, още зелени сертификати от таткото. Много пари на Power Group от най-щастливия татко. Много пари пристигат, абсолютно много пари. Яша! Яша! Сега, поздрав! Почваме с топящо сърце. Айде, батко, за тебе! Само за тебе и за тебе! Айде, пандица, ти си! Аха! Ако може Кристиан Шаламанов да дойде тук на дансинга. Аре, Крисо. Ево, братче. И много специални поздрави за малката мъгличка, специално от по-голямата. За цялата фамилия. Само за Румен шампиона. Я саме рука. Още пари пристигат от малкия шампион на фамилията. Много пари пристигат на оркестър Power Group. О, яса! Крча! На пандата стъпката. Сега, на пандата стъпката. Стъпчицата на пандичката. Шао! Скъпи гости, голямата мъгла казва: евала на по-малката мъгличка! Яша! И най-вече още парички за фамилията, за всички приятели. Таткото казва, Фотекичко Илянчо, таткото казва: благодаря от сърце на всички негови приятели, които можиха празника на красивите деца. За по-малката мъгличка, има и още една по-малка. Да са живи, здрави и благословени. Панда, искам и още за SQ осмицата. Хайде, Румене! И така, ева на пандицо! Голем си бе, панда! Сега,
Преминаваме към следващия ритуал специално за най-красивите, най-добрите приятели. Като казва, вие не сте приятели. Таткото казва, вие сте братя! Още пари пристигат! Хайде! Ша! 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 Още пари пристигат! По-бабицата за цялата фамилия! За братията! Още пари! Олекса Сицяло! За родителите на малките принцове, за всички гости! Още много пари пристигат на бандата! И Power Group! И Аша банда! Ша! Ти да видиш за най-големия шеф, за маглата! И... Сол, колеги, ако би Асен Ивановски да дойде тук при таткото, при маглата. Асен Ивановски, ако обича. Я шапанда. И Сол. Специални поздрави за видео Бейса студио. DJ Бейса. Айде, бандица! Ша! Ша! За всички приятели от Фейса, Power Group, аре бандицо! Яса! Шау! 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 Динамика, so many money. Ей, дай да направим по-бавната стъпка. Благо от душа. Айде! Аре, бандицо, ти си! Ей, шау! Ей! Виж какво казват? От всички братя, за най-големия бербер, за маглата! Соло Барамани, точно сега е момента да ви представя най-добрия фотограф, най-новия в махалата.